На 12 септември в емисията си новини телевизия Стара Загора излучи репортаж за протестът на жителите на тежко засегнатото от наводненията на 6 септември старозагорско село Еленино. Пред екипа ни жители отправиха конкретни искания. Тогава Иван Господинов заяви: ние, които протестираме, не сме срещу наличието на мостове, а сме против тяхното изпълнение. Призива ни е да се ремонтират, да се направят с достатъчно светло сечение, за да поемат водите. Ето какво отговори пред камерата на телевизия Стара Загора кметът Живко Тодоров. Това, което ние ще направим, поетапно започваме общинската инфраструктура да я възстановяваме със собствени средства, но ще поискаме такива и от държавата да помогне в тази ситуация. По щетите, които са нанесени по частни домове и стопански постройки, ще предадем цялата документация към Междуведомствената комисия, която трябва да прецени с какво ще може да помогне на хората, които са пострадали от наводненията. Кметът е категоричен, че трябва да се предприемат мерки, специално в Еленино. Това, което поискаха хората, е мостовете да бъдат направени така, че да има много по-голяма проводимост и самия канал да бъде почистен, за да може той да осигурява нормално движение на водата, което, разбира се, не е гаранция, че ще може да поеме отново голямо количество вода. Затова заедно с напоителни системи ще направим срещи, така че да може те също да вземат мерки и да бъдат почистени всички канали и дерета, които могат да предотвратят отново такива проблеми, които се получиха при наводнението. Какви срокове ще се отстранят щетите от пороите и какво да очакват жителите на Еленино и на други пострадали от водния ад старозагорски села? До края на годината, защото в момента започваме по най-спешните, има отнесени мостове, асфалт, който е компрометиран силно и трябва да осигурим нормалния достъп на селата, както и доставката на продукти, транспорта до тези села. Знаете, че така има напрежение от Ловец до Михайлово за пътя, тъй като той е в много лошо състояние и там също ли трябва да вземем мерки да поне основните дупки, които са по пътя, да бъдат запълнени. И после ще чакаме държавата да осигури средства за този път. Както вече телевизия Стара Загора ви информира, щетите от наводненията на 6 септември в Старозагорско възлизат на над 3 милиона лева.